Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов. Днес темата ще бъде бокс и юбилейното 70-то издание на най-стария международен турнир по бокс у нас и в Европа за Купа Странджата. Именно по този повод мой гост в студиото днес е бившият състезател и настоящ съдия Владимир Николов по бокс. Добре дошъл, благодаря, че прие поканата. Наистина, юбилейно 70-то издание за Купа Странджата, както казах вече, най-стария турнир у нас и в Европа. Лично ти вчера беше официалното откриване. Какво очакваш от това юбилейно издание на Странджата? Значи като юбилейно издание и не само този турнир, е един от най-старите в света, най-стария на континента в Европа. Очаква се да българските боксори да се представят на доста добро ниво с тази нова система от удари, която формира Жозе Варатя. Значи боксорите, доколкото дам, до 10 000 удара са стигали на ден и по 130 удара за 30 секунди трябва да правят. Да те прекъсна само по твое време, по колко удара правихте на ден? Ами по принцип, по толкова само тази система тогава не беше вкарана. Той съвсем друг тип бяха тренировките сега. Той е новатор още от 2015 година, като дойде тук, даже ги е карал да играят хоро. Да, нова система. И тренировката е, силни тренировки правят, трябва да се представят на добро ниво. Имаме така и доста изявени създатели, които и това е предпоставка за голямо първенство, което наближава и има квоти, които трябва да се вземат. Надявам се да се представя на много добро ниво. Така виждаме и кадри вече от срещите от първия ден. Официално бе открит турнира. Около 300 състезатели от 40 държави. Така мен поне лично ми прави впечатление, че делегацията на Съединените американски щати, която е от 42 боксери, което, нали, така доста... Съдително много. Да, и Индия. Да. Индия също като страна, която... Вижте, в принцип, Индия и предния път пак бяха и се представяха на добро ниво фактически, но до средата на турнира, там нататък вече почва... Иначе за тази страна... Да, тя беше и домакин на световното първенство и очаквано силните руски състезатели от Украина. Ние обаче по-интересно ще наблегнем на нашите представители. 20 при мъжете, от тях 12 национали и 8 от клубни отбори. Това е интересно като не само национални състезатели, да ни представят и клубни. Ставало ли е от няколко, да, от няколко години е така. Има и състезатели, които са не са от национални отбори, са клубните отбори, което трябва да се докажат по някакъв начин, да бъдем в един от големите турнири, които правим, да се докажат, да видят какво могат да направят и оттам нататък вече да растат нагоре в този спорт. Ти каза преди малко от 3 години начало кубинския селекционер Арате, който така е като новатор. Какво според тебе промени той в последните дни в развитието на нашия бокс? Ами, според мен... От кубинската школа, предполагам. От кубинската школа, да, той гледа какво става навън в световния бокс, как се развива, какви тренировки правят и гледа да вкара всичко в съвкупност от много работа и при нас. Сега дали се получава, дали не, медалите и успехите, то ще се получи накрая. Те може да тренират много, но важното е на съзнанието отгоре на ринга, като се качат, какво направят. И тренировките да не са чак толкова много смисъл, че да не са пренатоварват, защото като дойде един момент, те много тренирали, като дойде един момент, вече като се качи горе и от толкова много тренировки такова претренират. Само че мисля, че добре върви за сега. Така, за зрителите, които са пропуснали вчера официалното откриване, лично министъра на спорта Красен Кралев, президента на федерацията Краси Инински, така официално откриване, както подобава на голям спортен форум. Преди малко споменахме, че така наистина очакваме добро представяне на нашите боксори, въпреки че това не е основното за годината, все пак като генерална репетиция преди големите. В първия ден две победи и 5 загуби, не особено добро начало. При мъжете да почнем, Благой Данилов, така известно име, така от известно време, на младежката олимпиада се представи добре в категория до 81 кг, победи трудно с 3-2 гласа украинеца Степан Хрекул. От Благой предполагам имаш представа от играта, но очакваш ли да стигне до финал? Очаквам да стигне до финал. Наистина, трудя матч за него с украинеца. Първият рунд добре беше, леве му прав, т.е. знаем много твърд ляв прав има. Добре игра, намери дистанцията правилно, даже мисля, че края на рунда беше подаден украинеца, се провеждата, мисля, че беше. Тясното му клюше хубаво влизаше. Втория рунд така леко, малко беше като чили за украинеца и вече обаче накрая предпочетаха, нали, третия рунд вече в финалния предпочетаха, нали, за нас, наша победа. Може ли да кажем у дома и стените помагат или? Да, ви го казахте.
Така, освен Благой Найденов, аз поне лично очаквам много силно така, от двамата ни така, представители в категория до 52 кг, Даниел Асенов и Тинко Банабаков, имаш представа от тях. Да. Може ли един български финал да очакваме в тази категория? Много е възможно, ако ни ги да сеят, да мога да се падне на финал. Може да се падне пътя и на четвъртфинал, на полуфинал, не знам как, в какви потоци се, как са по принцип. Но е възможно. Възможно е, да. Така, друг наш силен представител, актуален носител на трофея, Белберов, до при най-тежките. Какво да очакваме там? Очакваме, от всички очакваме най-малкото медали. А за финал вече това ще бъде страхотно. И вече златни медали, това е иначе печеленето на медал също е някакъв успех. Като така казахме, да, 12 национал, от тях 4 дебютанти. Венсан Киркоров, позната фамилия, нещо позната повече да кажеш. Позната фамилия, да. Как знаете, Михран Киркоров, Киркоров, имените имена в бокса. Това е син на племенник фактически на Киркоров, да. Няма как да не е наследил нещо. Няма как да не следи. Аз лично съм съдя съм по бокс. Наскоро имаше държавен личен боен шампионат в Добрич. Финал игра с Иван Атанасов от Бургас. Двамата са в една категория. Са. И двамата са много качествени боксори, много силни боксори. Има победа за единия, победа за другия. В една категория са. Много добре си познават играта, много добре знаят тактиката. Като цяло, голям потенциал има и в двамата боксори. Така, още двама дебютанти в категория до 75 кг. Рами Киолан и Кристиян Николов. Да, сравнително добри боксори, значи още се изкачват по столата нагоре. Наблюдавал съм ги лично по лични подборни предства. Имал съм и така честа да реферирам на ринга. Много добре вървят за тези години. Просто трябва малко повече да има състезание и опит в големи предства. Да го добия, да. Да. Помощник на Кубинец е Александър Александров, така известен да. Наш боксер. Предполагам, той така го въвежда в обстановката, вече го е въвел за толкова време. Това като тебе добър екип ли е с Кубинец, с български треньор? Да, ми, вижте сега, защо да не е добър екип. Значи по цялата работа трябва да има успехи. Затова е цялата работа да има успехи. Като има работа, като има поглед върху играта и тренировките, и вече ще има успехи. Тъл. Така, надявам се, както и ти каза, да стигнат до медалите. Всичко най-интересно и финалите, разбира се, на 70-то издание на Странджата. Зрителите на B1B Action TV ще наблюдават във вторник на 19-ти. Ма да обърнем внимание на жените. Зад нас в момента виждаме една от младите ни представителки, Марина Семенова, която стартира с загуба. Там какво би ни казал, за също ми бих казал опитен треньор Фикрет Ереджебов. Фикрет Ереджебов влага много работа в подготовката на жените. Миналата година, доколкото се сещам, жените стигнаха доста напред в Странджата. Тази година още не е в началото, втори ден сме, не се знае. Има имена, които още не съм ги чувал, не съм запознат много, но като цяло знам Стойка Петрова, тя се отказала вече. Станимира Петрова, която е да нашата спортиста на Варна. Станимира Петрова, да, тя вече играе за боксов клуб Ивайло Маринов. Севда Асенова. Севда Асенова, очакваме от тях. Севда Асенова, според мен, гаранция отива на финал. Тази категория, тя навсякъде където отиде, сега последно пак стана. Пак спечели голямо първенство, световна шампионка, да. Стана, тя ги познава в нея, тя не са чак толкова много и боксерките по света, които знаят се. И особено и тук е народна земя, очаквам добро представяне. Поне 2 златни медала очакваме от жените. Да, но и аз си го пожелавам. Обаче изненадващо така, поне според мен, неприятно ни се сюрпризира Деница Елисеева. Загуба още в първия кръг до 60 кг с Сандра Бругер от Швейцария с 1 на 4 сарийски гласа. Аз очаквах повече, все пак има така... За жалост така е, загуби. Пак повтарям миналата година, тя и също тръгна добре. Не знам на какво се дължи така. Напрежение, може и напрежение. Не би трябвало, тя по принцип горе-долу опитна състезателка, не би трябвало да има, но така се случва някой път. И не може само да се побеждава. Подготвя да. Се много време за дадено създание. Въпросът е да става тук до една на по-важните състезания. Да отчетем като статистика, загуби допуснаха още и Милис Юнузова до 64 кг, както казахме Марина Сивенова до 57 и Елина Георгиева до 54. А в тази категория пък успех е единствената при жените Златислава Чуканова, миналогодишна финалистка. Да. Победи румънка с 5 на 0 сарийски гласа. Няколко думи за нея, така също много стига. Също я познавам, още от години беше по-малка пред девойките, когато играеше. Има поглед върху играта, баща и също е тренер, той даже той е тренера. Силни мачове беше направил още като дебютантка в началните години.
върви нагоре, върви добре. Дай Боже да се представи добре, да вземи медал и да върви по стълбата нагоре. Така, очакваме също и добро съдийство, както и ти каза в началото. Надявам се и при равностойни мачове така да има малка, бих казал, помощ за българите. Да. Не, че е необходима, тъй като на големите първенства там няма кой да те помогне, ако не си помогнеш сам. За съдийството всеки вижда за коста, да. Който разбира бокса. Без коментар, без коментар. Да оставим, да. Фикрети Раджебов каза, че и за жените предполагам, че и кубинският треньор също, че този турнир, Странджата, се явява като една генерална репетиция преди големите европейски и световни първенства. Точно така. Да отсеят, нали? Точно така. Значи всеки се бори за квота, което... За Олимпиадата в Токио. За Олимпиадата в Токио, да. Което никак не е малко. Дай Боже да вземем... Трудно ще. Няма лесно. Трудно ще, но това става с много работа, с много пот, с много тренировки. И просто да издържат на напрежението и на всичко това, което се налага да направят до това. Да, друг жест, който ми направи впечатление също от федерацията, от президента Красимир Ильински, че е поканил всички предишни носители на трофея Странджата да присъстват. За първи път става това. Да, голям жест. Не знам дали са дошли всичките. И приели са покан, който са, е по възможност. Са, да. Да. Голям жест. Значи това е юбилейно 70-то състезание за това. Дано да ги видим по-нататък през турнира. Да, ще получат плакети, награди, да, за цялост на дисциплина. Мисля, че имена. Заслужават и е добре имена. Да позабравяне малко някой от тях. Друго, което така бих казал, преди малко си говорихме с теб, че от дълги години, говорим, Варна не е била домакин на голяма проява от календара на Федерацията по бокс. Само след 2 месеца Варна ще бъде домакин на държавния личен шампионат и Купа България. Как оценяваш така, че Варна толкова години така има силни боксери, пък не приема домакинство? На кого го отдаваш? Ами, вижте сега, аз от дълги години съм в бокса, завършил съм и спортно училище. На 10 години не е имало състезание по бокс, особено пък за мъже, даже не знам дали е имало в Варна. Това е жест за нашия град. Вече ще видим... Трудно ще е като организация. По принцип, Варненските клубове за мъже нямаме много боксери. Не знам колко ще участват, от кои клубове, още не знам, Ивайло Маринов, боксът кой Ивайло Маринов със сигурност няма да участва. Нашия клуб преторианен с треньор Георги Владимиров. Дългогодишен също, дългогодишен. И участник, да и участник, да, на клуба на боксовото турнир Странджа преди години. Така и носител от много първенства, медаля. Очакваме, дай Боже, добро представяне сега тук във Варна, да не се излагаме. Да уточним, че не във Варна, в Спортпалас ще бъде. В Спортпалас, доколкото разбрах, да, в Спортпалас. Условията позволяват там да се получи. Да, още не съм запознат колко създателя ще има специално от Варна. Кои клуба има време, да, още се подготвят и надявам се да бъде силен турнир, да се покаже на морската история за тук, че имат и хубави боксери. Така ти спомена спортно училище, според теб продължавате да излизат от там таланти. Дим Чусалов е там треньор. Дим Чусалов и Георги Бояджиев са треньори там. Класни боксери има, сравнително в по-леките категории и на по-долна възраст. За мъже не знам дали ще имат боксери. Значи идва достойна смяна, поне може да кажем. Да, достойно, да. Добре върви бокса като цяло за Черноморе. Така, тук трябва да използвам факта, че ти коментира и двобоите от Националната боксова лига и финалите, които бяха предавани отново пряко по BMB Action TV. Какво ти направи впечатление, с какво помага тази Национална боксова лига за конкуренцията у нас? Ами вижте, то няма нещо по-различно от което да видим, защото те боксовете те са познават. Те са вътрешни първенства, знаят се много добре, знаят се играта. Това е направо просто един вид за обиграване, така да са влезли леко в професионалния си. Виждате, обиграете без... без потници, без каски играят, както и те и при мъжете също играят без каски. Но... лека по лека да прелива, така ли? Да, лека по лека, едно тук да влезе към другото. И добре е за мен това нещо. Смисъл, че за тях има това да се обиграват, има и парични награди, което стимулира, да, защото знаете, на вътрешни пресвара това по-малко са стимула, който е. Далеко ли сме още така от, както каза, преливане към професионалния бокс? Каква е най-голямата разлика между аматьор да се качи на профи ринга? Какво трябва да преодолее първо най-важно? Ами, вижте сега, там е вече и това е и напрежението. Изключвам финансовите. Да, напрежението и тренировките са съвсем други. Други специалисти трябва да има, защото сега пълно треньори на клубни отбори не може да стане треньор за професионалисти. Това е съвсем различна работа, която трябва да се свърши. Но като цяло, според мен, след години въобще олимпийски спорт няма да има. Мисля, че всичко ще стане професионално. Просто така виждам нещата.
Това е ще да те опитам. Аз напоследък така доста сериозно се има опасения бокса да бъде изварен от олимпийското семейство. Ред причини на какво го отдаваш. Те доста спортове са застрашени, но бокса е един от най-застрашените. А спортмен би трябвало, има място като олимпийски много, спорт. Това е наистина много лоша тема. Така тема, значи бокса е от първите спортове, още когато се възродила олимпиадата, тя наскоро, кога беше казаха, че искаха даже и борбата да махат. Просто според мен е въпрос на време. Не знам вече там как ги решават, кой ги решават, за какво става просто всичко. Всичко е според мен. Направо за да се печелят повече пари. Винаги в крайна сметка, винаги стигаме до едно. Да. Да се върнем обаче към темата между аматьорския и професионалния бокс. Имаме такива случаи. Ето сега двамата ни братя Тервел и Кобрат Полеви. Тервел също прикава много добре като аматьор, Кобрат. Значи има шанс, ако попаднеш може би на добър менеджер и пак българите сме добри боксери, показали сме го. Безсъмнено българите е от най-много класни боксери са дали заварна боксер на 21 век Ивай Уменов. Олимпийски шампион, да. Петър Лесов, Даниел Петров. Като цяло България дава много на бокса. Много на бокса на времето, много класни боксери. Какви имена, това е друга тема, по-широка. Дай Боже да имаме такива успехи, поне малко от тези успехи, които са имали на времето. Да ги върнем. Това пак казвам, става с много работа. Трудно се намират вече момчета, които да ги вкараш в залата, да ги задържиш. Виждате, знаете сега вече с тези компютри, работи и това. Все пак Варна е столица на бойните спортове, но уточняваме бойни спортове, кикбокс, муай-тай, ММА. Напоследък навлязаха много, има много няма клуба. Лошо. Няма лошо, да, няма лошо. Правим впечатление така, че младите момчета, младите деца насочват се главно към това ми прави впечатление. Кикбокс и... Агресията там, може агресията, би. Агресията, да. А пък основата на всичко е бокса. Бокса, да. Бокса. Не знаеш ли да играеш бокс. Купаем от тук нататък. И това е. И за мен бокса си е бокс. Другите спорта не искам да ги коментирам. Да. Използвам случая, че си тук да те питам за Кобрат Полев. Така бих казал нашата гордост в тежка категория в момента. Доколкото разбрах, отказам Робърт Хелениус. Сега ще играе с... Още не се знае точно името на съперника, но ще бъде матча в Съединените американски щати. Голяма българска общност. Очакваш ли Кобрат отново да стане претендент и да стигне до бой с Джошуа, както всички се надяваме? Ами... За това време, което той трябва да прави мачовете, забавя, ето сега този се отказва. Значи това още той има една подготовка, когато му се откаже противника. Спрямо конкретно да, съперника. Спира се, сега не се знае дали и този матч ще бъде, къде, дали ще бъде там. Просто това е един вид разбиване на работата му, която той да, има период от време, което са под направени тренировки на как трябва да се тренира. И когато ти кажат, няма да се играе този матч, тези тренировки са пак на едно ниво, се отиваш пак на това. Като цяло очаквам победа, задължила победа за естествено за Кобрат Полев. Дай Боже, един ден го видим отново да се бъде за титла срещу Антони Джошуа. Да. Но има повече път до там. А с какво Джошуа, така изпъкване от останалите, абсолютен доминатор, 4 шампионски пояса, само един на Дионте Уайлдър? Значи, аз съм го наблюдавал още на Олимпиадата в Лондон, когато играе с Камареле, Роберто Камареле на финала. Много силен матч направиха. Както сега Олимпиадата тя беше вон, домакини са, да. Но... Комплексен боксер си. Голям боксер, висок, знае, умен боксер. Има данни. Има да. Данни, той е доказано, че има. Много тежки тренировки прави. Това е екип от много професионалисти, които... Добри менеджери. Да. Добри менеджери, естествено, че да стигне до там. Като цяло в момента е един от най-добрите боксери. В тази категория, в тежка категория, която е най-престижната за бокса. Това е най-добрият боксер за сега и надявам се. Един ден ти даш да стане, ама Кобрат Полев. Еми да, той е вече малко по-на годинки. Малко, да. Години също се казва. Доколкото знам, Джошуа е 89 набор, 29 годишен. Годините вървят, но добра възраст, много е напеде. Да, пожелаваме на Кобрат и на Тервел също има възможности. Добре се справя на профиринга. Цяло на българския бокс пожелаваме на всички успехи. Така и за финала на нашия разговор, означава ли за това, че си оптимист за бъдещето не само на варенски, на българския бокс и на международно ниво? Винаги трябва да бъдем оптимисти. Винаги трябва да бъдем оптимисти. Пак казвам, дай Боже да се представим добре на тази станжа, да вземем квоти. Добре върви за сега работа на селекционера на националния тренер. Пожелавам успех на всички момчета, на момичета. Дай Боже да се представим достойно. Аз ви благодаря за това участие на бившия състезател и настоящ съдия Владимир Николов. Темата бе бокс. Това бе всичко в днешното издание. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.